тели дос, чивили чок чок, смута смута чевиле стан, келеренки дос, тели копе, тели дос. Иван и Райко колата. Иван и Райко. Чивили чок чок, смута смута чевиле стан, келеренки дос, тели копе, тели дос, чивили чок чок, смута смута чевиле стан, келеренки дос, тели копе, тели дос. Та що съседо думале, та що съседо думале. До думале си се да се вземат тази година. Чивили ми чок чок, смута смута чевиле стан, келереки дос, тели копе, тели дос, чивили ми чок чок, смута смута чевиле стан, келереки дос, тели копе, тели дос, чивили ми чок чок, смута смута чевиле стан, келереки дос, тели копе, тели дос. Била съм много малка, 7-ми клас, когато човек трябва да поема пътя къде да учи. Занимавах се малко с пиано и с музика, но разбрах, че рисуването е моята стихия и кандидатствах в художествената гимназия в град Пловдив, която беше просто наистина уникално учебно заведение, развива творческите способности още от малка. Така съм започнала. За тези времена беше доста престижно да си художник и така не виждах никаква друга перспектива и затова естествено не съжалявам, защото за мен си беше ясно, че аз трябва да бъда художник. И кандидатствах в живопис. Кандидатствах в Велико Търново, където завърших. Аз самостоятелна изложба тогава не мислех, не. Занимавах се с отглеждане на деца, като всяка жена си имах своето вече семейство, след като завърших и не съм спирала да рисувам, но имах и други пристрастия. Винаги съм имала влечение към декоративно приложените изкуства. С шиене се занимавах и така имах някакви наклонности към модата. Научих се да шия. Всичко, що се прави с ръцете, ми се отдава. Например, и да бродирам. Всякакви такива интересни неща съм правила. Декоративно приложни. И даже отначало мислех да се занимавам с декоративно приложни изкуства, труда на пана или такива такани, но открих коприната като средство, което е много интересно средство, медия, както вече наричаме, нали? За внушение на много ефирни идеи, тъй като самия материал е ефирен и много интересно се получава ефекта върху нея. И след като открих отначало с идеята за дрехи, но после разбрах, че тя си има душа, която може да разкрие картина. Поне 10 години развивах тази техника. Когато реших, че коприната е платното, върху което ще се изразявам, ми трябваше 10 години, за да развия техниката, да я усвоя, защото тя никак не е лесна. Мина през най-различни етапи. Първият етап е по-абстрактен, където може да си позволиш всичко, без да има форма, тъй като коприната се разлива. Тя е средство, което не спира боята и това, с което аз трябва да я спра, е рисунка. Опитах се да хващам рисунка, получи се, минах през всякакви опити, натюрморти, пейзажи, всичко, което въобще художника рисува, което доста пак е трудно пейзаж на коприна да се прави, но опитах всичко да нарисувам. И стигнах и до голото тяло. Вначало опитах само женско тяло, защото по-ефирната материя предполагаше по-ефирно тяло. Това, което направих, го виждаме тук в тази изложба. То е продължението. Коприната е техника, както вече казах, ала прима. При нея няма поправка. Там хвърляш картината, ако не се получи. Винаги започвам с проекти, с идея, както и в настоящата изложба. Проекта винаги е така наречения скисне на малко, по което се водиш, на къде искаш да отидеш. Но при коприната той е основния, защото ако аз нямам предварителен проект, винаги нещо различно става. В крайния резултат никога не е еквивалентен с проекта, но той е абсолютно необходим. И може да стане така, че картината да стане и по-хубава от проекта. Но все пак се нуждае от такава техническа подробност, докато при сегашната ми техника акварела, която бих казала, че е по-лесна от коприната, все пак поправката е възможна. Докато при коприната трудно поправяш.
ако решиш да го поправиш, просто виждаш как се разваля всичко. Атанаска Янева безкрайно много въздейства с картините си върху Куприна под мотото «Българското измерение за вечност и красота». Тя продължава тази тема в изложбата си «Българска приказка за дух и тяло», като не само показва външната красота на мъжа и жената, но оставя и нещо скрито за зрителя. Ами, духът. Духът, защото, както виждате заглавието, то е това, което ние наследяваме и изграждаме през целия си живот. И нашата принадлежност към това, което се... към нация, към общество. И раждайки се тук на тази територия в България, ние съответно усвояваме наследството, което имаме. И затова аз винаги съм изследвала това наследство. Мисля, че ако човек си поставя за цел, има още много какво да изследва. И изследвайки българското, аз започнах с манастири, ръкописи, заглавните им букви, ги поставях върху картините, вплитах ги в пейзажи. Вплитането за мен е много важно, защото то дава една многопластовост на картината. Не виждаш само едно нещо, виждаш две, три неща и се опитваш, може би всеки различно ги свързва, но все пак аз в творчеството съм ги свързала поради причина, че виждам нещо общо или усещането, което създават тези елементи. Винаги са били декоративни елементи. От българските ръкописи използвах от съкровищата. Много ме вълнуваха красотата на златните съкровища, накити и така нататък. Всичко това присъстваше в картините ми под мотото «Българското измерение за вечност и красота». И реших, че това, което сега правя е директно, т.е. под тема. То е нещо, което е производно на това търсене. Само че тук вече се опитвам да вплета точно с тая жива материя, която е тялото. И мисля, че това беше едно добро предизвикателство. Голото тяло отново е центъра в картините на художничката, но този път то е преплетено с българските шевици и черги, обгърнато в духа и магията на нашата култура и наследство. А причината за това е, че Атанаска Янева се обръща към семейните си корени дълбоко в Родопите. Попаднах един ден, търсейки родното село на дядо ми, което е село Лещен. Сега е много известно като такова село, което е направено като резерват, където човек наистина може да почувства българското. Обаче продължихме в село Ковачевица, където също е прекрасно. Това са западните Родопи, на първите склонове на Родопите. И в Ковачевица имаше базар, ще го наречем, нали? На халища, китеници и всякакви неща антикварни, нали? Т.е. използвани. Бяха метнати върху оградите и деня беше много слънчев и в мига, който го видях как греят просто. Това е просто началото на тази приказка, за която говорим в момента. Халищата, които видях и ме вдъхновиха с техните цветове, реших, че това не може да не го нарисувам. Но все пак тези така красиви цветове, те са радвали хората с своето присъствие и реших, че не може да не свържа точно с човека. И си представих женското тяло в близост до тях. Това стана напълно случайно. И реших, че мога да ги опитам как стоят едно до друго. И по този начин възникна идеята да направя точно женското тяло на фона на тези прекрасни багри и шарки, защото те са много шарени, много интересни. И после започнах да чета за това какво представляват българските тъкани, какво е изразено на тях, не само в родопските халища и черги, а и въобще. И разбрах, че нищо не е случайно. В тези тъкани българката е имала своя подтик да изрази нещо. Тоест, нямало е тогава много средства за изразяване. Нямало е средства, нямало е
друг начин, по който тя да покаже дори и самочувствието, че може да измисли нещо такова интересно и оригинално, като се е стремяла, разбира се, да бъде всяко нещо, което твори, да бъде оригинално, но това, което е наследила съзнанията й за формите и знаците, които се вплитат. Научила се, че в знаците и символите, които е наследила от своите предци, има смисъл и съдържание, послание и е започнала да ги вплита, за да изрази нещо. Женското тяло е красиво и тази красота в повечето случаи художниците отразяват като тяло само по себе си. И аз същото го правех, разбира се, рисувала съм само голо женско тяло, но в случая аз реших да вплета духа в материята. А именно това българско, което в шевиците, в шарките всеки разпознава. Когато види, дори да се намира в другия край на света, той ще разпознае своята българска принадлежност. И затова го наричам, че българският дух, който във всеки от нас съществува, проговаря в този миг и докосва човека. Затова в създателката или в жената аз се опитах да изразя и да свържа тези две неща като дух и материя и мисля, че те достойно се вплетаха. Израснала съм в Родопите, където е едно много силно място, енергийно, нали така да се каже, с хората, с наистина там тяхното фолклорно наследство е уникално. И още от много малка съм вземала участие в правенето на халища, китеници. Гледала съм как баба ми насновава нишките, как ги обработва, как съчетава, бойдисва цветовете. Всичко това съм наблюдавала и съм участвала в правенето заедно с моите братовчетки. Съм правила китеници и халища. Също съм се опитвала да бродирам, родопска бродерия и много такива неща, които съм обичала от малка. И може би оттам се е родило това пристрастие. И като говорим за наследство и принадлежност, мисля, че съм взела това наследство от моята баба, защото тя сама си е създала едно уникално произведение, което ние сега наследихме от нея. Това е родопската носия, избродирана от сърма, от самата нея. Отнело е година, за да я направи. Но разбира се,
всички родопски жени са правили това. И това е бил тяхния начин те да покажат колко са красиви със собственото си произведение. Те са гордели с тази красота, която създават. И виждайки тези прекрасни шарки, още от преди съм се възхищавала на това, което тя е направила. Например, тя бродираше терлици. Родопските терлици са много красиви. Те просто прилягат чудесно върху всеки крак и наистина са уникални. И в тях се съдържат уникални шарки. Затова аз мисля, че моята принадлежност към Родопите ми е дала тази сила да отразя. Може би това е някаква мисия ли, може би нещо такова. В себе си съм почувствала, че владеейки средствата на изкуството, мога да го покажа на хората. Започвайки, може би това продължение на темата, се докоснах и реших, че точно това е момента да нарисувам елементите, декоративните елементи на тази родопска носия, избродирана от баба ми. Заснех ги и започнах да ги разработвам, просто за да усетя тяхната красота. И тук е момента да кажа, че баба ми доживя 100 години. Което е една много достолепна възраст. И тя е една абсолютно обикновена жена. Но рядко някой има това щастие да има 4 деца, 7 внуци и 14 правнуци. Като последният правнук се роди буквално 1 месец преди нейната смърт. Затова реших, че трябва да посветя тази изложба на моята баба, която се казва Жека Кемерова. Символика има почти във всяка картина, макар и скрита, но движението, например свастиката е подобно нещо като тази картина. Тя изразява безкрайността, безкрайното движение, нали, цикличността на живота и така нататък. В много от чарките точно тя се съдържа кръста, но под формата на свастика. И точно тази разчупеност на картините танц, първо, че те са изражение на динамика, нали, на танца е динамика, затова реших, че картината не може да се спре в квадрата и може би трябва да излезе от него. И това беше повода ми да тръгна да търся по какъв начин да бъдат разчупени. И така стигнах до извода, че ако не са на едно платно също, ще бъде оригинално и всичко така си тръгна. Стана интересно. Първата проба, която направих на темата танц, и продължих да направих всъщност 3 картини на тази тема. Търсейки как да изразя връзката между мъжът и жената, стигнах до библейското начало. А това е мита за ябълката, за Адам и Ева. И след това много интересно е, че открих ябълката точно в тъканите и в шевиците, които изследвах в последната своя изложба. И намерих в везаните покривки, в ризите, ръкавите, пазвите, на много места изразени точно ябълката, плода, цветчетата на ябълката. Значи ябълката е символ на зачатието и желанието на жената да продължи рода е заложено дълбоко в нея. Затова тя го е везала върху
тъканите, за да може да получи, да бъде продължение на рода, да остави след себе си всичко, което трябва една жена да изпълни в своя живот. И по тази причина на много места ябълката е изразена в произведенията, които тя е изтъкавала или извезвала. И в моите картини на много места аз поставям ябълката точно като знак за плодородие, зачатие и продължение на рода. Първата картина, която започнах да правя по текст от народна музика, беше още с Коприна. Изключително ми беше трудно, защото текста толкова вълнуваш и дълбок. Бих казала, друга дума няма, нали, безкраен. Започнах върху една песен "Сън сънила малка мома, събота вечер срещу неделя. Едно дърво сред море, стволовато, два шкланато. Листа му дребни звезди, клони му земя метат." Когато прочетах това, просто настръхнах и казах си, това трябва да го изразя, но то е толкова огромно, че няма как да стане, нали? И наистина съм направила много проби, много ескизи, картини, може би 2-3 върху Коприна на темата за дървото на живота. Всъщност дървото на живота изразява Вселената. Усещането на българина за Вселената, на жената, която ражда живота. И защо толкова пластове има в тези думи. И като се опитах, разбрах колко съм безсилна в първия момент. Наистина се почувствах безсилна пред тези думи, пред тези стихчета, които ги реди в песента. И в този цикъл също продължих с темата за дървото за живота, защото мисля, че то е нещо, което намерих, разбира се, че в много от носиите и върху дрехите, и върху тъканите има знака дърво на живота, вплетено точно за да оповести тази вечност, тази наследственост, това движение от едно поколение към друго, усещането на човека за неговата приемственост и принадлежност към Вселената въобще. В първата част на приказката за дух и тяло изразих една родопска песен "Брала мома ружа цвете, кайно брала, тъй заспала", което изключително забавно ми изглеждаше и направих картина по тази прекрасна народна песен. А в настоящата изложба съм правила 2 картини върху песента "Девойко Мари хубава", която е всеизвестна песен, всички са я чували. "Девойко Мари хубава, сипи ми винце да пия", но не знам дали всички знаят защо трябва да сипи винце. Всъщност причината е да си кажат балното, балносо на родопски, което значи мъката. И тя споделя, че нейната мъка е че трябва да направи роба, дреха. И както споменах, моята баба я правила 1 година. Следователно това явно не е била най-лесната дейност. Но пък момъка споделя своята мъка, че трябва къща да гради. Това също не е много лесно. И трябва служба да служи. И накрая песента завършва с фразата, че няма да се вземеме. Момъка казва, че неговата мъка е повече, мое собално по-множко, че няма да се вземе. Разбира се, причините може да са много, но това е една драма, която съществувала и съществува винаги. И в тази картина в тези 2 картини аз се опитах да покажа чувството, усещането от тая песен, която може би всеки я знае, но едва ли се е замислял, нали, за всичко, което споделих с вас. И тя е много, в нея блика абсолютно родопския дух на цветовете, на слънчевата престилка, на червеното като цвят. Той е много голяма сила. Любовта към традицията и към старото не прави художника старомоден. Атанаска Янева също се е докоснала до дигиталното изкуство и работи в сферата на графичния дизайн. Може би това я провокира да бъде различна и модерна. Аз съм вечно търсещ човек. Не мога да се спра на едно място и само с едни средства. Опитвам различни средства. Дори в тази изложба може да забележите, че няма една картина равна на другата еднаква.
защото или настроението ще е различно, или вече нещо друго съм видяла, което ми е дало някаква посока, идея, тръпка. Не обичам застоя и всяко нещо, което правя, е различно от другото. И средствата, които търся, също са различни. Затова в един момент, когато доста ми се изчерпаха средствата, нали, в някакъв момент реших да потърся нещо различно. Съвпадение, че се научих да правя нещо на компютър. Това също за мен е една безкрайна територия и успях да превключа на тази вълна, дигитална и компютърна. Започнах да се занимавам с графичен дизайн, дори с рисуването с дигитални средства ми е изключително интересно и приятно. Променя и мисленето дори. И смятам, че ми отваря още повече просторите на погледа, който имам към нещата, как те ще станат многопластови, как преливат едно в друго, което е възможно с дигиталните средства и вече ми дава много лесен начин да си представя. Аз винаги си представям някакъв резултат, който гоня, но като че ли по този начин ми се съкращава процеса, защото по-лесно някакси виждам нещата. Знаете ли колко е вълнуващо, когато картината намери своя притежател? Случвало ми се наистина след това да контактувам с хората, които са харесали и са получили моите картини. И това, което съм разбрала е, че доставям на хората нещо, което ги радва. И това е по-силно, отколкото да загубиш тази картина. Това е като все едно, че се ражда нещо.